Здравейте! Ако вече сте чули нашето обучение на тема подготовка за интервю с бъдещ работодател, то вие знаете основните ни препоръки. В днешното видео ще обсъдим и най-съществената част от тази подготовка и това са въпросите, които биха ви задали на самото интервю. Ако за първ път попадате в нашия канал, ние сме Клуб Прогресус. Това е мястото, където се учим как да изградим и развием професионалиста в нас, за да бъдем успешни в работна среда. Ако тази и подобни теми ви вълнуват, натиснете бутона абониране и камбанката, за да не пропускате интересна за вас информация. Тук ще ви дадем примери на често задавани въпроси на интервюта за работа. Целта е да сте подготвени за тях, като помислите предварително над вашите най-добри отговори. Не очаквайте да чуете отговорите от нас. Както много пъти сме ви съветвали, бъдете автентични и не използвайте готови клишета. Не се плашете от многото въпроси. Не е нужно да ги запаметявате. Достатъчно е да имате ясна представа какво ще кажете, когато ви бъде зададен подобен въпрос и да знаете в каква насока да отговорите. Добре е да знаете, че опитните HR-и следват структура на интервюто, която е в 3 етапа – откриване, същинска част и закриване на интервюто. В частта откриване на интервюто влиза посрещането ви, представяне на интервюиращия или интервюиращите и предразполагане. Това са въпроси от типа лесно ли ни намерихте, искате ли нещо за пиене, имате ли нужда от климатик и други подобни. Тук се поставя и рамката, като се казва как ще протече интервюто и също така се представя длъжността. Същинска част е времето, когато се изследват вашите основни качества чрез задаване на въпроси за получаване на информация за опита, образованието, мотивацията, очакванията ви. Закриване на интервюто е, когато ви дадат възможност вие да зададете своите въпроси. Обсъждат се технически параметри, времева възможност за започване на работа, очаквано възнаграждение, последващи стъпки и изпращане. В това видео ще обърнем най-много внимание на същинската част, като ще групираме въпросите според техния тип в 4 основни категории. И те са традиционни, ситуационни, поведенчески и формални. Традиционните въпроси са стандартни въпроси, които са насочени към вашите цели, плюсовете и минусите, образованието, трудовия ви стаж и уменията ви. Чуйте конкретните примери за такива въпроси. Кажете ми какво знаете за нашата компания. Какво ви накара да кандидатствате в нашата фирма? Как бихте описали себе си? Кои са вашите силни и слаби страни? Опишете идеалната работа за вас. Можете ли да опишете вашите по-далечни цели и задачи? Какво ви отличава от останалите кандидати? Как бихте оценили способността ви да се справяте с конфликти? Ситуационните въпроси са тези, при които интервюиращият описва хипотетична ситуация или задача, свързана с позицията, за която кандидатствате. А вие ще трябва да опишете как бихте се справили с ситуацията или как ще изпълните задачата. Чуйте конкретни примери за такива въпроси. Вашия колега не успява да завърши проектите в уговорения срок, което се отразява и на вашата работа. Как ще реагирате? Или опишете как ще се справите с работата си, ако имате сериозно разногласие с вашия мениджър. Поведенчески въпроси. Все повече работодатели наблягат върху тези въпроси. Затова не ги подминавайте с лека ръка. Вашият отговор трябва да включва описание на минали ситуации, действия и резултати. Даваме насоки на какво да помислите предварително, за да сте подготвени на интервюто. Помислете за примерна ситуация, в която сте имали затруднения в работата. Опишете начина, по който сте се справили. Помислете кои са проектите или идеите, които са били реализирани успешно благодарение на вашите усилия. Помислете за случай, в който е трябвало да се справите с много отговорности и задачи,
а не сте имали достатъчно време за всички тях. Въпреки това, вие сте успяли да се организирате в работата. Използвайте тристъпковия метод за отговаряне на поведенчески въпроси. Първо, опишете накратко дадената ситуация или задача. Второ, мислено направете списък на действията, които се е наложило да предприемете и ги опишете пред интервюиращия. И трето, споделете резултатите от тези действия по начин, който може да ви отличи. Имайте предвид, че ситуационните въпроси могат да бъдат свързани както с вашия опит, така и с новата позиция, за която кандидатствате. Затова чуйте нещо много важно, което препоръчваме. Компаниите публикуват обявите си през няколко канала едновременно. И ако те имат корпоративна страница в LinkedIn, то задължително обявата ще я намерите и там. Препоръчваме да кандидатствате през LinkedIn. Платформата има опцията подготовка за интервю и за всяка конкретна позиция вие ще може да тренирате отговорите си на релевантните за нея въпроси. Вижте как изглежда в LinkedIn приложението за подготовка за интервю. Тук напомняме, че ако все още нямате профил в LinkedIn, е задължително да си направите. Повече за тази мрежа може да чуете в обучението ни на тема ефективни канали и начини за намиране на работа. Формалните въпроси са тези въпроси, които обикновено се задават в края на интервюто и включват очакванията ви за възнаграждението и от кога може да започнете работа. Отделете време и подгответе въпроси към интервюиращите, с които да покажете, че сте проучили обстойно компанията и сте добре запознати с позицията. Така имате още един шанс да направите добро впечатление, както и да получите допълнителна информация, чрез която да решите дали все още искате тази работа, в случай, че ви направят предложение. Ето и някои примерни въпроси. Кога най-късно мога да очаквам новини от вас? В фирмата съществуват ли възможности и програми за обучение и квалификация на служителите? От колко човека е екипа, в който е отворената позиция? Длъжността, за която кандидатствам, единствена ли е или има още хора със същите функции? Обмислете и какви са очакванията ви за заплащане и как ще отговорите на този въпрос. В повечето случаи няма да ви попитат каква заплата очаквате да получите, а под какво заплащане не бихте се съгласили да започнете в компанията. След като обсъдихме възможните въпроси при стандартно интервю за работа, ще споменем и оценката на кандидати под формата на асесмент. При този метод кандидатите се оценяват в група от други кандидати, като се поставят серия от задачи, ситуации, казуси или тестове. Продължителността на един асесмент зависи от броя на участниците и е между половин и един работен ден. Предвид това се изисква силна концентрация и умение за овладяване на голямо напрежение, защото през целия ден всяко едно ваше действие и реакция се наблюдават и оценяват. Целта е да бъдат отсяти най-добрите кандидати. Качествата, които се наблюдават в асесмента, са различни за различните компании, но в повечето случаи това са способност за концептуално мислене, лидерство, работа в екип, комуникация, взимане на решение под напрежение, водене на дискусия, умение за водене на срещи, управление на времето и презентационни умения. Друг все по-разпространяващ се метод за оценка е игровизацията. Той е много актуален за IT сектора и за компании, в които е необходимо да имате технически умения. При този метод се дава конкретна задача, която може да е програмиране на код или под участието в игра в няколко стъпки да се проверяват вашите знания. Друга честа практика е първото интервю да се провежда виртуално. В този случай се уверете предварително, че техниката ви е в изправност и сте инсталирали или тествали приложението, в което ще се проведе онлайн срещата.
Без значение какъв метод на интервюиране ще избере компанията, задължително ще ви зададат някои от въпросите, които обсъдихме във видеото. А интервюиращите ще се опитват да получат информация по последните аспекти. Защо сте тук? Тоест, какво е онова, което ви привлече? Какво може да направите за организацията? Какво ви отличава от всички останали, които могат да направят същото? Ще се впишете ли в екипа? Може ли фирмата да покрие изискванията ви за заплата? И за финал, нашата препоръка е да се подготвите да се продадете добре. Повечето хора се чувстват неудобно да го правят, но да се представите в позитивна светлина не трябва да ви кара да се чувствате зле. Със сигурност притежавате конкретни професионални умения и опит, които ви отличават от останалите кандидати. Така че е напълно приемливо и се очаква да ги споделите на потенциалния си работодател. И не забравяйте, че трудът ви е стока като всяка друга и е нормално да се опитате да го продадете на най-добра цена или заплащане. Но за тази цел не отивайте неподготвени на интервю. Това може би е вашия шанс да се реализирате в избраната от вас сфера. Благодарим ви, че бяхте с нас до край. Ако харесвате тези видеа и ги намирате за образователни, много бихме оценили, ако се абонирате за канала и харесате клипа. Това ще ни покаже, че обучението ви харесва и ще ни мотивира да продължаваме да създаваме още авторско съдържание.